Здравейте! Да се представя, казвам се Жени Христова Григорова Чучукова. Аз съм мултифункционален човек, майка, съпруга, менеджер, актриса, журналист. Абсолютно всякакви професии практикувам. За мен е много важно да виждам добре, не само с очите, но и с душата. Бих казала, че тази клиника за нея научих от моя много добра приятелка, която си е правила корекция преди 5 години тук. Казва се Десислава Димова. Тя беше с много тежък случай, голям диоптър, около 4, в момента се чувства перфектно. Тя ми препоръча клиниката и бих казала, че аз съм на същото като нейното мнение. Сега аз бих казала, че съм доста притеснителен човек в отношение на лекарските процедури. Слава Богу, не посещавам често лекар. Но бих казала, че двете госпожи, които са преводачки, за съжаление не мога да им цитирам имената, в момента се държаха изключително добре. Помогнаха ми по всякакъв начин да преодоля стреса. По време на самата операция бих казала, че усещането беше малко странно, поради проста причина, че аз, въпреки проблемите ми с очите, не съм носила никога очила, никога лещи, почти не съм си слагала и капки в очите, но бих казала, че всичко мина леко. Възстановяването ми, може би, беше една идея по-тежко при мен. Имах чувството, че имам пясък в очите, но след 4 часа приятен, хубав сън в хотела, всичко е наред, след това се чувствах перфектно. С удоволствие препоръчвам на абсолютно всеки човек, който желая да си направи корекция, да заповяда тук. Клиниката е перфектна.